Знаете ли, че 83% от активите, приватизираните активи по време на голямата приватизация са ликвидирани. Бившият вице-премьер в кабинета на Димитър Попов и един от създателите на СДС Димитър Луджев разбива на пух и прах оптимистичните твърдения на Иван Костов за приватизацията, която уж била съживила икономиката ни. Втората вълна седесари, които бяха поне на Костов, те изиграха основната роля в тези процеси на съсипване, разрушаване и ограбване на българската икономика. Там бяха големите играчи, които и забогатяха. Не пропускайте разговор с професор Луджев за тайните на прехода и отговор на въпроса как се носи вината. Защо приватизацията не се случи по времето на правителствата на Димитър Попов или Филип Димитров, а години по-късно? Костов тогава още разви теорията, че още е рано да правим приватизация, тъй като парите са в комунистите, а ние трябва да вземем нашата синя буржуазия и когато вече сме готови тогава да правим приватизацията. Срещата ни с професор Димитър Луджев е в събота от 19:30 по канал 3.